Това е втори епизод на Hungry Shark. Искам да ви покажа, че събрах 15 000 и купувам тигровата акула. В този епизод няма да играем, просто ще ви покажа как я купувам. Чакайте да зареди, защото зарежда бавно. Добре. И гледайте как купувам тигровата акула. Вече я имам. И ще направя една игра с нея. Добре. Да направим една игра с нея. Видим какво може. И тигровата акула е доста добра. Ох, но още е малко. Какво да се прави? Първи левел е много слаба. Нищо. Като играя повече с нея, ще стане по-висок левел и ще стане по-силна. Добре, знам, че този епизод беше кратък, но все пак това беше само да ви покажа как купувам тигровата акула. Така че, чао и до трети епизод!